Дали да прави кавали, иска панталона ми се зъби да свали. Кали, пате мани, брат ми, аре вземи остани. Така, да ни прави тия драми. Кво, бате, кво са казали? Искам баса тежко да дани. Не искаш с мене, ми аз се оправи. Та носи 3 тона грим, вика после, искаш ли да спим? Това за нея ще е топ дрим. На сутринта ще спаря като дим. Цяла вечер да бъде толкова тъмно, цяла вечер да бъде толкова мръсно. Ако ще бъде късно, нали трябва да е много дръзко. Брат ми, не ги тия, та едната е тежка мастия. По-добре даже заебия, преди да ти каже, че се казва Мария. Аре, оставя, не е толкова яка, даже се напия. Просто ти забравя, стана разговор, само разправя. Лежи, та вечер от мене не може да спи, спри, да се спра, забрави. Пак ли, абе я се тръгни. Става, бате се им отни, ще хвърчат искри. И стоя се заби. Искам от лево да ми прави кавали, искам от десно кеша да вали. Отивам си къде? Само в Бали. Да бъдем с кого? Дали, кали. Дали да прави кавали, иска панталона ми се зъби да свали. Кали, пате мани, брат ми, аре вземи остани. Така, да ни прави тия драми. Кво, бате, кво са казали? Искам баса тежко да дани. Не искаш мене, ми аз се оправи. Взимам кинтажа, взема се размажа, но той играта му 100% ще разкажа. То приятел е пълна каша, споко, нали я ще уважа. Обичи си жената, както обичаш парата. Или някой ще дойде между нещата, между краката, между телата. Ако стане, го гази с колата.